може да си в приятелска компания, може да си в една или друга неформална обстановка и казват, не, тя е журналист, тук трябва да се внимава какво се говори. Значи спират да те възприемат като човек, ти се превръщаш единствено и само в професионалист. Така че това ми идва на прима виста като недостатъци, но пък бих казала, че предимствата са повече. Кое интервю никога няма да забравите, което сте направили? Няма да забравя интервюто ми с Албано. Не знам дали знаете кой е той. Албано и Румина Пава. Световна италианска звезда. Така че с един мой приятел разбрах, че той ще снима клип на Стамболовия мост. И не сме разбрали да отидем. Ами вие още не сте съществували тогава. И така, изненада го на Стамболовия мост, отидох с фотограф. И понеже беше съботен ден, бях с моята дъщеря. И това е другия недостатък, че семейството ти остава винаги на заден план. Или, примерно, моята дъщеря е пораснала с мен. По събития. Винаги е била с мен. Та, отидох с нея. И тя ми помогна в случая, защото по един или друг начин разчупи обстановката. Той започна да се закача с детето. Започнахме да си говорим чисто човешки. В следващия момент стигнахме до интервю, което беше така хубав завършик на близо едночасовите снимки на този клип на Стамболовия мост. Оказа се, че той е един прекрасен човек. Позволи си да говори включително и за личната си драма, това, че е изгубил сина си. Има някакви съмнения, че той дори се е самоубил, но той говореше за тази най-голяма семейна болка, за раздялата си с съпругата след това. Така че той отвори душата си пред мен. Това е среща, която никога няма да забравя. Друга моя вълнуваща среща е с най-голямата звезда, бих казала, на руската естрада и съветска естрада, Йосиф Кобзон. Той почина миналата година. Огромен човек. Огромен човек. Повече от един час говорихме с него. Нямаше теми, по които той да не разказва. Но останах най-впечатлена от това, че той помнеше всяка среща с българската публика. Включително и това, че на еди коя си дата е бил на концерт във Велико Търново, с кого се е срещал тук, с кого е разговарял. Уникален човек. Така, друга звезда също на руската сцена е вокалиста на Любе, Николай Растъргуев, който очаквахме на резиденцията в Урбанаси. Той касна с хеликоптер. Очаквахме го с екип, аз и фотограф и още един колега. Така, той беше доста дистанциран. Отказа да даде интервю. Вечерта имаше концерт на стадион Ивайло и аз го изчаках след концерта. И той не се чувстваше добре, защото просто в един момент, както беше, слезе от сцената, усети се, че има някаква промяна в здравословното му състояние. И аз го спрях в съблекалнята. Започна така, с голяма досада разговора помежду ни, но постепенно потръгна. И трябва да ви кажа, че се получи много добро интервю. Беше на крак. Това са едни от най-хубавите снимки. Аз по принцип не съм от хората, които се снимат с звездите, които интервюират, но някой се беше постарал да ме снима и това са едни от най-хубавите спомени, които имам в моя професионален живот. Снимките с Николай Растъргуев. Много са интервютата, така че... А как организираш интервютата? Търсиш телефоните? Да. Търся телефони, влизам в контакт с импресарио, с съответната рекламна агенция, която подготвя концерта. През последните години е значително по-лесно, защото самите рекламни агенти предлагат възможност за интервю.
докато преди трябваше сам да стигнеш до някъде, което беше още по-голяма тръпка. Това всъщност е най-интересното. Да успееш да стигнеш до този човек, да направиш интервю с него, да си оговориш конкретния час. Иначе, когато така, предложат ти това интервю, не е интересно. При нас ни наистина много интервюта вземаме и винаги да стигнем до човека и не сме в София, не сме в Велико Търново, винаги съобразяваме дали минават през Търново, дали имат участие. Но най-хубавото в момента, което виждаме, е, че последните двама, трима, последните две интервюта, хората сами казаха, идваме в Търново, искаш ли да се срещнем с децата и как да не искам. Нали? Значи вече сте име. Наредим. Поздравления. Растем. Защото сме музикална телевизия, каква музика слушаш? Честно да ви кажа, не ми остава време за музика. Ау. Обичам да слушам музика най-вече когато пътувам. И това е най-добрият начин да си почивам. Докато пътувам, слушам музика. Така, последното ми предизвикателство и любимо нещо е Involo, италианската група. Те са трима младежи, които пеят нещо средно между опера и естрада. Не знам дали сте чували. Те са направили в популярен вариант и италианските канцонети. Обичам много Queen. Изгледала съм всички документални филми на български, руски и английски, които има за Фреди Меркюри. Така че съм много добре запозната с всичко свързано с Фреди. Обичам също и Абба. Много съм ретро. И вие като мен. Така ли? Да. А, супер. Той има един период с 50-те години, където излязоха наистина класики в всеки стил на музиката. Особено 80-те години беше... Или поне така си мисля, защото аз съм бил младеж. Да. Докато, но не, но сега излиза песен, на другия ден вече не е номер. Да, но... еднодневки са точно. Точно еднодневки. И е точно това да се върнем в началото на разговора. Тези звезди, които са изграли с една песен, наистина са трудно достъпни. Не да. Знам защо. Докато... Беше пародия интервюто ми с например. Което направих заради моите дъщеря. Беше по време на едно от турнетата на в Велико Търново. Тук ще има много пъти пил. Да. И те ми предложиха да направя интервю с когото си поискам. И аз не си спомням кого заявих тогава. Бяхме в лоето на Интерхотела. И тя каза, мама, аз ще дойда да си взема автограф. Добре, заповядай. Но ще направиш интервю с Аз нямах никакви въпроси към но в името на детето се жертвах. Каквито и въпроси да му задавах, отговора беше винаги с по една дума. Първо, че се държеше така, полегнал на един футюйл, пълно неглиже. Не успях по никакъв начин да се справя с него. Пълен провал. Така че имам провалено интервю, което въобще даже не е публикувано, защото нямаше какво да публикувам. Но за сметка на това една звезда наистина, защото тя се държи точно като един голям човек. Достъпна, естествена, включително отговаря и на провокативни въпроси. Ние не можахме да... Не успяхте ли? Няколко пъти. 5-6 поне. Не успях. Докато графа обеща, каза, кажи какво искаш да направим. Даже беше така организирано да дори в училище, да стане за цялото училище. Но тогава пък същия ден Лили Иванова имаше концерт. Да. И го отложи го с една седмица. Ние влязохме в пролетната ваканция тогава. Направихме го интервюто, даже преди 3 дена го публикуваме. Вече е онлайн. Тогава.
Няма как, аз съм им казал, че нали, на учениците няма как да очакваме всеки да иска да му бъде вземан интервю. Да. Така е. Надявам се да не съм ви омръзнала. Ако съм ви омръзнала, казвайте да тръгваме. Ако има въпроси наистина, особено за каса взема интервю, защото в момента по-голямата част от нашите излъчвания са интервюта. Казвайте. Аз ви казах основните неща. Да, просто... предварителната да. Подготовка, да не казваме предварително въпросите, но да сме наистина добре подготвени. И друго, да държите близък контакт със своя събеседник. Да го гледате по един или друг начин в очите, когато да го предразположите и той да бъде откровен с вас. Този контакт очи в очи, за мен е сърце в сърце, душа в душа, е много важен. Иначе няма как да се получи един наистина хубав разговор, откровен, да стигнеш до дълбината на този човек. Имало ли случаи, в който сте се опитвали да вземете някакъв репортаж или интервю от някой, но той да ви отказва толкова много пъти, че накрая се отказва? Имало е. Имало е такива случаи. Със сигурност е имало. Но не си спомням. Толкова много са били срещите, че поне сега не мога да се сетя кой е този човек. Но със сигурност е имало. А имате ли интервю, което не сте искали да провеждате? Да. Весна Змиянац. Трябваше да правя интервю с тази звезда на сръбската фолк сцена, която беше във Велико Търново за откриване на някакъв клуб. Това беше платен материал. Да. И аз въобще не познавах нищо свързано с тази жена. Интервюто трябваше да бъде направено в 10 часа вечерта, в един ресторант, когато тя трябваше да дойде вечеря. Тя не дойде на тази вечеря, дойде направо за откриването на клуба. И бяхме заедно с още един колега. Но тя се държа много човешки, между другото. Отговаряше много естествена жена, се оказа. Но това беше интервюто, което аз не исках да правя. В принцип, поп-фолка не ми е стихия и не познавам никой от звездите на поп-фолка. Тогава просто трябваше да изпълня поръчка. Това е една от лошите страни на журналистиката. Нали някой питаше за положителните? Да. Госпожа Димитрова е вземала интервю от Пламен Узунов, ако си спомните, пътешественика, който беше в нашето училище. За Азия в Салона, да. Да, един изключителен човек също, с когото се видяхме още един път след това. Да. Така, щастлива съм, че благодарение на господин Пълтеков имах честа и удоволствието да се запозная с него. Това е наистина... Добре, какво би посъветвала нас за нашето бъдеще? Смисъл, добре ли се развиваме до сега? Какво може да подобрим? Как да станем по-популярни? Как да имаме повече зрители? Нали, защото ние не излъчваме пряко, всичко е в интернет. Какво да направим да е по-добре? Някакви идеи? Значи... Вие сте достатъчно популярни в града, поне и в медийните среди сте много популярни. Въпросът е да стигнете до по-голяма аудитория на вашата възраст. Един от вариантите, според мен, е да влезете във Facebook страниците на училищата. Това става чрез преговори по един или друг начин. Ако имате, примерно, свои агенти в различни училища, те да ви споделят репортажите, интервютата в техните Facebook групи. Така ще имате наистина много по-голяма гледаемост и аз съм убедена, че всички тия разговори ще бъдат полезни за всички ваши връзници. За мен също моя препоръка е да вкарате малко повече и класика. Защото България има
И Велико Търново има музиканти, с които може да се гордее. Така че вкарайте малко и тая култура. Джаза също не е за подценяване. И там има какво да покажем. Така че наистина опитайте да влезете в групите на другите училища, за да може да станете още по-популярни. И по този начин, ето сега с децата от моя клуб, можем да направим нещо заедно. Аз не съм толкова напред, колкото сте вие. Сега започваме съвместната си работа, но пък можем да измислим. Пети и шести. Що не? Нали? Вие имате много повече познания от тях и най-вече опит, който може да им бъде на тях полезен. И честно казано, би могъл да им бъде някакъв стимул, защото те все още се притесняват, срам ги да чуват гласовете си. Докато... Но може да ги обработим, да звучат като Дарт Вейдър. Така че, можем наистина да измислим нещо заедно, но пък трябва да имате самочувствие, защото наистина сте популярни. Благодарение на господин Пелтеков и на вашата всеотдайност, правите качествени неща. Мъчелани, това е най-важното. Аз съм присъствала, например, на концерт. Специално за вас са отговаряли на въпроси, снимали са се специално с вас. Виждала съм какво отношение. Не си спомням на какъв концерт беше, но... И аз не си спомням. Имаше специално обръщение. Миналата година беше, не си спомням. Точно коя звезда. Не знам. Беше вълнуващо и за мен. Така. И се поставих на ваше място. Все пак, някой да ви обърне внимание от сцената. Но не си спомням кой беше, честно казано. А ще се радвам, ако имате някакви въпроси, да отговарям и в неформална обстановка. Ако искате да се подготвите за интервю с някого, насреща съм. Бих могла да ви помогна във връзка с... да осъществите връзка с някой ваш събеседник. Е, това би било... от голям плюс, защото наистина ми е трудно понякога да влезем до днешните големи звезди, примерно Пил, нали, когато обикалят и има такива, нали, прес-релизи, където да се вземат интервюта, може да видим от някои от участниците, да отидем да вземем интервю от тях. Имам някои лични телефони включително, бих могла да съдействам за това, така че... На кого? Не спирайте да търсите интересни звездни гости и да откривате най-съкровените им преживявания и емоции. С успех на Мутиви, с любов, Златина Димитрова. А това е нашия бач, с нашата фейсбук страница. Супер! Слагам си го. Добре. Защото вече ти обеща да не свързваш с големите звездина. Така че ти си почетен член на нашата музикална училищна телевизия. Благодаря ви за доверието и за поканата най-вече. Беше ми много приятно.